Здравейте, приятели! Аз съм Красимира и съм родена в град Елена. Живях тук като малка, после продължих да живея във Варна и след време се завърнах в нашето прекрасно село Палици, тъй като през повечето време от своя живот обичах животните и реших да се завърна, за да помагам на животните. И се върнах в бабената къща, която се срутваше, тече от всякъде вода по покривите, инсталациите изгорели. Беше като някакъв сървайвър, защото просто не се знаеше кога нещо ще ми се случи. Въпреки това, си казвам, ще оцелея, но не знаех, че предстои да ми изхвърлят нови, от които... Да, те са изоставени. Нямаше вода, на първа база сондирахме, защото просто търсех място, където на мен ще ми е трудно, но хората да са доволни да не са кучетата до тях, защото те като изхвърлят всяка година по много и вече в тази махала започват проблеми, съседи. Започваме да събираме пари с едни приятели от Холандия, за да купим първата база. Беше тръни, както е тук. Това нещо, както го гледаш, това представляваше имота долу. И с много хора, чистени, с кръсторези, с машинки, за да станат дворчетата долу, които са много като обем, като територия, но просто те предпочитат да вървят с нас. И късат мрежички, така прескачат, идват с нас, защото са социални жутинките. И сега им строим вече с оградни платна, защото много късат мрежите. Значи това става вече от 2010-та, сега правим кръгло, сме направили кръгло 14 години на март месец, 20 март и в следващия 20 март правя 15 години. С това плътно, докато във Варна през цялото време всичките ми заплати отиваха за бездомните, тук са ни помощниците, сега ще принесат сигурно може би малко гранулки, може би трябва да принесем за утре, с тракторчето. Има още малко време, за да може да имаме за утре там доставено на място. Те са ни помощници, които общо взето повечето време за каузата работят и помагат колкото могат. И когато има възможност да платим по нещо, защото те отиват до магазина, също трябва да купят храна. Ние сме нагоре, там към втора и там до елати 4 по 4 и после на другите раздай. Да има за утре, да. Понеже ги раздадохме, днеска сме ги нахранили. Вълнунчета. Тук са, тия бебенца са, дето молехме за приемен дом и за ваксина и умряха няколко от тях от първо и те се оцеляха. Това е на Давери, бях ги снимала едни слабички. Всичките оцеляха, те смилите жълтите, четирите, какви големи хубавци станаха. И това оцеля от гората, дето ги свърлиха много. В същото време черно и бяло две оцеляха. Дето в началото ги снимаха и тук и беше много красиво. Виж как накъсали сега дюшека. Тук се спасявани от Търново, от Горна, от различни градове. Какво ще правим? Тъс пак е тук от селата. Тя е много добра за осиновяване, стига да намерим някой тъс дребосъчка, някой добър човек да я осинови. Много добре се разбира с деца и с всичко. Тъс маймуна сладка. Тя ни от няколко месеца тук оставена. Всеки помага, но самия проект е голям и не може да се достигне до нивото да изплатим всичко старо в годините, за да може всичко, което пристигне днеска, да се усети като помощ. Винаги сме назад с хиляди. Изплащаме. А това има ли? Нямам в момента заплата за това, което работя. Реално, вместо средства давам труд, зато и ходя с бинтовите. За да използвам краката си, ръцете си в работа, която да не я плаща някой, да спестя някой лев на обществото, но пък да има свършена работа. Това е проекта, който
Тук портал, тук портал, тук портал. 3 портала тук. Един отгоре, 4. Тук портал, тук портал, тук портал, тук. Пак 4 примерно. 4 по 4 по 4 и затворят ли са дворче по дворче, всички компании, които те сами си ги определят, си започват да се живеят в дворчетата. Но е много трудно с трактора се кара всичко до тук. Добре, че е трактор, защото иначе не може да се качим. Абсолютно всеки, който помага на фондацията, по този начин помага и на хората в околността да имат препитание, да имат заплата, да идват да работят. Има много работа, прекрасна работа за много работна ръка. Ако много хора помагат на фондацията да има средства, те по този начин пък подкрепят и самите семейства да имат работа. Нали? Защото тук работа има за много хора. Просто може да се работи тук до живот. Толкова е жив проекта, че той винаги има какво да се прави по него. Ако започнем да изброяваме, че къщичките ще ги захлупваме отгоре с ондолин, примерно, ще ги слагаме една през друга, ще ни трябват палети. Всичко това е пренасене, работа. Много работа има за много хора и могат много семейства да бъдат поддържани по този начин. И то семейства с деца, добри хора, които обичат животните. Защото тук наистина, когато са идвали хора при нас да работят, 99% от тях обожават животните. И като дойдат да принасят нещо, първата им работа е те да се наведат, да ги помилват и да тръгнат да принасят, нали, туби, кофи. Може 10 човека примерно да съберат заплата на един човек. И да му я пратят на него направо. От училище всички събират еди колко си. Те могат да платят консервичките на по-малките или на по-старите. Или на тези, които са излезли от операция. Други пък събират за гранулки, други пък събират за къщички. Все още имаме нужда от още малко къщички, но сега в момента е на заден план, защото зимата още е далеч все още. Тия къщички ще ги направим както са почнати тъй през една, вътре палет, отгоре дъщено и става коридорче, нали, отдолу, за да може да наслагаме кофички и неща и когато падне снега, те да могат да си хапват. Една от нашите идеи, нали, и желания е да имаме мобилна клиника, която да служи на спасителния център и на цялата околия, да го кажем, нали, селата около Елена и в близост. Тъй като всяка година има много изхвърлени на много бебита, включително и на бременни животни при нас. И по този начин, ако ние разполагаме с мобилната клиника, не само, че ще спрем да губим часове и средства да носим животинки в клиниката, която е много далеч от нас, но и ще можем на място да кастрираме много кучета от тези, които са изхвърлени при нас, включително на всички в близки села, всеки, който е съгласен. Възрастни хора нямат възможност да пътуват да кастрират. Всеки, който е съгласен, всяка година ще може да кастрира своето куче при нас. Дай Боже, мечтая да поддържам и 2 лекари целогодишно, нали, някой да им плаща просто тези заплати. Да не минават изобщо. На много хора им казвам, ще бъде по-леко за мен да не минават тия пари. Да смятам, това беше за това, това беше за това. Тоест, ако можем, дай Боже да поддържаме 2 завършили студенти, които са добри хора, които обичат кучетата, и с тази мобилна клиника ние можем да помагаме на много хора, когато имат проблеми, имат демодикоза, те викат мен. И другото, което се нуждаем, е помощ в изплащането на сметките в клиниките за кастрация и за всичко. Другото, от което се нуждаем, е да напреднем в проекта за кастрациите, евентуално да се здобим и с мобилна клиника, която да помага на целия спасителен център, защото тук при нас се изхвърлят всяка година минимум 100. От тия минимум 100 успяваме да спасим част от тях, успяваме много малка част да намерим дом и други просто се разпиляват някъде отровени или убити, прегазени или застреляни. Нали, постоянно имаме нужда от хора, които да ни помагат да плащаме на работна ръка, защото това е проект на километрични разстояния от база до база и тук трябва да има работници. Аз в момента трябва да почивам, не трябва да се движа крака, защото е спукан. И както всеки приют има персонал и аз трябва да имам персонал, но няма с какво да го поддържам. Затова се нуждая. За мен лично винаги съм казвала потничета, клинчета, маратонки, всеки каквото има и не му трябва вече, не е задължително да е ново, допе. Той има нужда от NexGard Spectra. Може да се купува от Veritas, може да се купува от Sanitrade, ще правят ни хубави отстъпки. И други клиники, ако предложат и други фирми, също. Айде, лати с мене малко.